Здравейте, приятели! Отново съм тук и днес ще ви покажа таен бутон. След това ще запълним местата. За другия път няма да играем на Clash Royale, а ще ви покажа нова игра, която се казва Tribal Mania. Добре, без повече губене време да започваме, за да имаме време за всичко. Много бавно, 6 дни. Имам 73 кристала вече, защото изпълних много неща. А сега ми трябва това. Да взема 100 кристала и това. Започваме. Максът на всяка една Legendary карта е 5 левел. Тоест Nice Wizard, да, разбира се, не е, но могат максимум, ако им е 5 левел, и максимум е 5 левел. Witch level 1. Това се вижда рядко. И Wizard level 5. Dark Prince. Татарада и Бомбър. Бомбър, то 6 левел. Ау. Не получавам скелетъна. Добре. И Battle Ram. Giant. Това е 6 левел, няма как да ме бие. Поне дори Baby Dragon му е първи левел. О, да. Добре, Giant Skeleton. Fireball. Сега ще пусна Принц и Dark Принц. Хоп, хоп. Да, бия. Три, 2, 1. Победа срещу 6 левел. Понякога наистина се чудя как качват така арените, а пък не вдигат левел. Сигурно е защото не знаят, че главно за да качиш арена трябва да си висок левел картите. Този беше с Wizard level 5, Skeleton Army 2. Много слаби. И Battle. Wizard, значи ще ми пусне нещо по земя.
Да, ясно беше. О, не. Стига да е. Мразя декове селит барбериани. Какво? Ау. И той има. Сега трябва да спази колата. Три тичащи. Принц Батълрам и Дък Принц. Пак ли Силвър? А сега да ви покажа тайния бутон. Влизате при език и цъкате езика, който е над руския. Yes. Сега ви започва. Извинете, аз съм руски цъкнал. Този над руския, нали? Идвате при Store и ето го тайният бутон. Като цъкнете, влизате при Help and Support. А за да ви е по-лесно излизането, тук, така, English и сте готови. Това беше и от днешният епизод в опит да спечелим Super Magical Chest. Очаквайте и още епизоди, приятели. И до